По-леко е! Ало? Е, тук до Войчо. Е, след малко ще дойдат. Май да. Ай. И аз така, че при него да ме снимаш неговата кола. Дай да направим едно. Оп, чакай. Он не идва. Какво ще му обади? Добре. О, Христо, само да ме снимаш. Е? Чакай малко. Виж малко. Чакай, мириш, без страшно искам само да хвана в кадъра, чуй? Добре, бе, няма. Ай, пошли сега. Или при юката се качи. Е, отгоре идва нещо. Ай, че ми заби. Пауза откъде се да? Пауза. О! Абе, Петър, ти знаеш, ти работи ден не беше? Да, Сигурен ли си? да. Май, ама... После дай. Искаш? Ама... Чакай, да видя откъде Тя става какво пауза, пада? знаеш? Пробвай. Петър, Чай си. знаеш ли, Петър, събота неделя и подон бяха почини да видят, то не? Ама по-бързо, че няма толкова. Петър, ти знаеш... Ако намериш пауза, защото буде. Пиши ни документи, да. Преска, Е? бързичка само ще кажа. Ари, бе, дай, снимай. Чакай малко. Стени, я намерджи му и паузата. Оле. Чуй малко е. Тя искам да караш леко, защото че изляза от тук без ръчни. Чу ли? Не! Карай леко, защото се навежда. Леко, ама буксувам, брат. Не бе, карай. Дай да пробвай. Ай бе. Айде, бе, не. Юка. О, няма да подали. Дай да пробвам само един. Чай, че ще стана ли? Да, ама само да пробвам докато снимам. Ай, ти ма се не пробвай. Какво е? Да дърпаш ръчна? Да, бе, не искам ръчна, само да пробвам. Какво да пробваш? Да пробвам с ръчната, ай. Дръжи. Ари, че да я чистим. И служи А то сега снима ли? Да. Чай, че то сме умрели. Ей! Хайде! Чакай малко.